на Параклица, на село Бъзовец. Хайде да отидем да видим какво има там било. Вера, надежда и любов. Параклис, село Бъзовец. Само че това е задната част на Параклиса. Еднокорабен. От източната страна един кръс. Пейке. Да хапне, да почини човек. Това е пейзажа зад Параклиса. И отдолу мина ЖП линията. Една чешмичка. Вяра, надежда и любов. Туристически маршрути има много. Даже някой подравил с яйцата. Винни Гнянски. Стените са изрисувани почти навсякъде. Само тавана ни е. Ти поддържаш разкарите ли? Атрибутите, защото ползваме ги оттатък, да трябва да се върнат, то не може. Да, разбира се, така е. Това е първият заслон, му казвам. А втория? Там горе има втори заслон. Ама там пиша само. Който е до сената. Само пиша с колани мости. Пиша, къде е втория? Пътя е тук отдолу. Тръгва нагоре, направо към върха. Може да се учини, ходи с кола до там. Така ли? Да. А, пресича се на ЖП линията и... Да. От тук слизате, пресича се с ЖП линията. Там нагоре се тръгва... Нагоре е прекия път, но той не е за кола. Отстрани, минава се отдясно. Да. Тръгва се нагоре и се върви. Но там той е черен път. Колко е далече? До втория заслон. От тук. Примерно, като пиша, като време, колко е разстоянието? О, много близко е. Това е връх, втория връх, третия връх е, на третия връх е Бъзовец. Връх Бъзовец. Фактически, тунела мина и тук отдолу под това. Там има една местност, стената, която е много популярна.
Там ходят много туристи. Тя е средновековна и тя е... Стената е на самия, над самия тунел. Вижда се влака как минава. Той минава от тук, влиза тук, извърта отдолу, прави една шестица и излиза оттам и тръгва нататък. Ясно. Да, излиза на спирката тук. А няколко названия за заслона или първи заслон, втори заслон? И втори заслон, това е там. Втори заслон е там. Сега, това е екопътека. И за къде може тази екопътека? От втория заслон нататък. За плачковци трябва. Няма екопътека. Екопътеката е от тук, от автогарата. От гарата. То долу има карта. Вие не сте ли я снимали? Аз дойдох с един джип и дойдох на призвис. Значи долу на гарата има карта, която опасва целия район. Ясно. И тук е описано всичко. Хижи, българка и той, но и нали как се стига до там. Да. Много интересно е. Благодаря за информацията. Там, значи, може да направите снимки, да видите. Аз съм се направил една снимка от години и се си я ползвам. Вие къде сте? От Стара Загора. От Стара Загора. Да. Браво. Но тук идваме редовно. Тук знаете ли кой идва тук? Не. Теодосиев. Там горе има един параклис на... Ага. Да. Айде да се дръпнем. Да не пречим на човек.